Добър ден! Добре дошли на нашия семинар, който е организиран от областен информационен център като част от дейностите за 2015 година. За нас няма какво да говорим, вие ни познавате много добре. Имаме нов колега, който ще помага и ще работи, казва се Костан. Това са ни лекторите, които са спечелили обществена поръчка. До сега не сме работили с лектори. Това е вече трети път, мисля, че прави събития. Много добре се получава, работим на чудесно. Надявам се, че и те ще кажат за нас. Така че ви оставям в тяхните ръце, за да чуете интересни неща, свързани с нещата, които вие сте написали в предишни анкети. И ние сме се съобразили с това, което сте посочили в анкетите, какво искате да чуете. И горе-долу сме направили ние така една синтезирана информация от всичко, което ви интересува. Но това не значи, че може да питате за всичко, което и предстоящи и неща, и нови неща, които ви интересуват. Заповядайте, вие ще се предлагам за себе. Здравейте! Казвам се Светлана Петрова. Дълги години работих като журналист и пиар, съчетавайки и двете неща, така че предполагам, чисто формално би могло да се определи като експерт пиар и медии. И общо взето моята роля днес тук ще бъде за това да си поговорим какви проблеми вие срещате, какъв опит вие имате, какъв опит аз имам и някъде там в центъра, в пресечната точка на нашата среща и разговор да сме си взаимно полезни. Аз нямам кой знае на какво да ви науча, защото виждам, че всичките сте опитни колеги, но пък предполагам, че би могло нашия разговор да излезе нещо новичко, което би било полезно и за вас, и за мен, разбира се. Работим заедно с колегата Даниел Крумов, който е тясно специализиран експерт финанси, управление на финансите, но от известно време работи в консултантска фирма за работа по проекти, така че силна страна му е и ползите и грешките при работа с проекти, както и актуалната информация за обобщена информация за стария планов период и новия планов период. В общи линии ви очертах и опорните точки на днешната ни среща. Предварително ви благодаря за вашето внимание. Съзнаваме колко е ценно времето. Няма да злоупотребим с търпението и вниманието. И ви благодаря и за тези коментари и предложения, които сте направили като опорни точки на нашия разговор. Уважаеми колеги, нека аз така да се обръщам към вас, макар че не съм се занимавал с журналистика, но мисля, че така ще е по-добре. Аз съвсем набързо ще очертая това, което се случило през изминалия програмен период 2013 година, извинявайте. Това, което е направено по отделните оперативни програми и след това ще преминем към разглеждане на новия програмен период. Така, през изминалия програмен период 2007-2013 година се работи по 7 оперативни програми, които можем да ги наречем, че са с по-общ характер и две специализирани, една селскостопанска и една програма за рибарство. И сега ще по-набързо ще очертая това, което е извършено през оперативната програма Регионално развитие. През този период е извършено обновяване на 710 сгради от образователната инфраструктура. Това са 276 училища и 263 детски градини. Извършено е обновяване на 68 сгради на културни институции. В това число са 55 читалища, 12 сгради на държавна културна инфраструктура, като тук са специализирани училища, театри, опери, музеи и така нататък. Може да се отчете, че над 2 милиона и 161 хиляди души са повлияни от обновените сгради на тази инфраструктура, образователната, социалната и културната. През този период са подобрени паркова среда, озеленени площи, детски площадки,
общо над 1 494 000 квадратни метра и над 381 000 квадратни метра са изградени или рехабилитирани пешеходни или велоалеи и тротуари. По тази програма, освен това, е извършена рехабилитация и на второкласни, третокласни и четвъртокласни или на общинската пътна мрежа и така. Освен това, ще спомена и следващата оперативна програма. Това е развитие на човешките ресурси. По различни проекти на тази оперативна програма са включени над 1 милион и 125 хиляди души. Лицата, които са включени за обучение за придобиване на различни професионални квалификации, са над 156, близо 157 хиляди души. Лица, които са включени в обучение по предприемачество, са близо 15 хиляди. Трябва да отбележим, че е работено и с лица от уязвими групи. И по тази програма се отчита, че близо 19 000 лица от уязвими групи са започнали работа в резултат на получени посреднически услуги. Освен това, лица от уязвими групи на пазара на труда са включени в обучение за повишаване на различни професионални квалификации или за придобиване на ключови компетенции. И това са над 82 000 лица. Разбира се, по тази оперативна програма е работено и с групи студенти, групи ученици, с учители, преподаватели, лектори и така нататък. Следващата оперативна програма, на която съвсем за кратко ще ви запозная, е оперативната програма Административен капацитет. През този период, по тази програма, е започнал да се представят над 2100 административни услуги, имам предвид да се представят онлайн. И 126 администрации са преминали обучение и са въвели системи за управление на качеството. Освен това, по тази програма е работено и с магистрати и съдебни служители, и с служители от различни нива на администрациите. Следващата програма, околна среда, върху която ще спра за кратко вниманието ви, по нея са изградени 4 пречиствателни станции за отпадни води в така сравнително неголеми градове. Това са Троян, Хисаря, Вършец и Сопот. И по тази програма, имам предвид от тези пречиствателни станции по-точно, се обслужват над 60 000 жители и се пречистват повече от 74 000 кубически метра отпадни води на ден. По тази програма са изградени или реконструирани водопроводни мрежи, канализационни мрежи. И нещо, на което искам да обърна вашето внимание, е, че тази програма, въпреки че програмният период приключва в края на 2013 година, тази програма, понеже тя се отнася за по-така инфраструктурни проекти, които се изграждат в по-дълъг период от време, тази програма ще продължи своето действие до 2015 година и се очаква в края на 2015 година да бъдат изградени или реконструирани над 1925 км канализационна инфраструктура и над 1367 км водопроводна инфраструктура. Освен това, процес на изграждане и се очаква да бъдат завършени към края на 2015 година и 61 пречиствателни станции. Друга програма, която ще справя също така накратко вашето внимание, е програмата за развитие на конкурентоспособността на българската икономика. Тази програма бяха подпомагани с безвъзмездна финансова помощ доста предприятия. И по приоритетно ОС 1 са подпомогнати над 100 предприятия, като общата безвъзмездна финансова помощ, която им е предоставена, е над 72 милиона. По приоритетно ОС 2, което се отнася за повишаване на ефективността на предприятията и развитие на благоприятна бизнес среда, подпомогнатите предприятия са над 1400. Общата безвъзмездна финансова помощ, която им е предоставена, е над 625 милиона лева. Оперативна програма Транспорт през изминалия програмен период отчита следното. Изградени са почти 18 км нова железопътна линия. Рехабилитирани са над 182 км жп линии. По тази програма се отчита
по-скоро не реконструкцията, строителството на Софийското метро и се отчитат изграждането на 13,2 км релсов метропът и общо 13 метростанции. Оперативната програма Техническа помощ, действала с изминаващия период, чита следното. Общият брой обучени експерти на местните власти и на други структури е, в смисъл, броят обучения, през които са били извършени обучения на местни власти, е над 207 обучения. Експертите, които са обучени, са над 3000 души. По специализираната програма за развитие на селските райони през изминалия програмен период е направено следното. Подпомогнати са повече от 5376 млади фермери, но тук трябва да отбележим, че се продължава разглеждането на представени проекти в Министерството на земеделието и храните, точно по програмата за подпомагане на млади фермери, така че в края на програмния период всъщност ще се отчете доста по-голямо число подпомогнати фермери, съответно и с сумите, които са дадени, също ще бъдат по-високи. По тази програма се отчитат, че са подпомогнати стопанства по мярка 121, повече от 3385. Подпомогнати или създадени микропредприятия са над 789. В тази програма също е извършена реконструкция и рехабилитация на пътна инфраструктура. Има се предвид, че това става дума за общинска пътна инфраструктура. И да, това, което още ще отбележа, че има извършени и обновяване на сгради, свързани с спорт и спортни съоръжения, на 181 такива сгради. И последната оперативна програма, на която ще спре за кратко вашето внимание, това е оперативната програма, която се отнася до развитие на сектор рибарство. Тя също е така по-специализирана програма. По тази програма се отчита, че са създадени едно новоизградено костърлово стопанство, а 4 са модернизирани или разширени. Работено е също така по мидени ферми, стопанства за различни аквакултури, рибопреработвателни предприятия са изградени 3 през този период. И това накратко е направеното през изминалия програмен период. От гледна точка на средства, които са били раздадени, само ще ви спомена. Между другото, колегите от областния информационен център са подготвили много хубав материал, в който може да се види това, което е направено през програмния период. Така че аз само ще ви спомена съвсем така накратко, че общо средствата, които са били получени като траншове от Европейската комисия, са над 4 милиарда 328 милиона евро. И това представляват само 46,28% от това, което е можело да получим. Разбира се, аз пак повтарям, че има програми, които са действащи, по които ще бъдат предоставени парични средства. Нали, говорят такива програми, които са до края на годината, а освен това, нали, споменах и програмата Околна среда, по която ще се работи още до края на 2015 година. Така че надяваме се, че този процент, който наистина е минимален, 46%, да бъде така доста по-значително надвишен. Така, благодаря ви за вниманието. Или ако трябва да обобщим, тъй като темата ни е кохезионна политика, така наречената политика за сближаване, на практика нашата държава, заедно с Европейския съюз и правилата на Европейския съюз, успя по някакъв начин да, предполагам, да реализира част от политиката си, макар и в много така умерен план, наполовина от предвиденото и от очакваното. Илюстрация за това е наполовина изразходения бюджет на оперативните програми, но така или иначе, малко или много, всички се научихме вече да говорим за европейски средства, да разбираме по нещичко от тази политика, която Европейския съюз така или иначе ни задължи да я следваме.
Мисълта ми беше, че акцента в първия планов период 2007-2013 очевидно беше внимание към хората, сближаване на култури и общности и регионално развитие и, разбира се, екоинфраструктура. Докато вече във втория планов, втория програмен период 2014-2020 акцентът ще бъде вече върху бизнеса и иновациите и, разбира се, екологията.